Здравейте и добре дошли в този епизод, където отново правим геймърска PC конфигурация по поръчка. Този път конфигурацията ни беше поискана от доста хора, нали, не е само от един човек, така че ако вие сте я поръчали за вас е, но ако не сте я поръчали ви, пак е за вас. За вас я правя, не е за мене. Но да, конфигурацията беше поръчена с бюджет от около 800 лева и там всички други неща, които отделно няма да ги правя. Този път се получи една изключително хубава конфигурация, която аз лично не препоръчвам на много хора, защото ще ви върши невероятна работа. Така, първо, преди да започнем, да кажа, че седмица към днешна дата, която може да видите, е 23 юли 2016 година и бюджетът е точно 819 лева и 60 стотинки. Нали? Така, нека да започваме с нашия процесор, който е AMD FX 4300 с стандартна тактова честота от 3,8 ГГц на най-новите AM3 Plus сокети. Този модел процесор е от най-новата FX серия, както знаем, абсолютно всички процесори от тази серия са анлокнати за overclock и могат да се overclockват като луди. Да, най-новите сокети е AM3 които, нали, сега много хора ще кажат, те не са нови, но са последните излезли от AMD. Затова казвам най-новите сокети. Този процесор разполага с 4 ядра, нали, само 4 ядра, харчи 95 вата и има 4 МБ кеш на 3,8 ГГц всяко от неговите 4 ядра с 4 МБ и повтарям само, това си е супер предостатъчно. Да, това беше процесор. Продължаваме с нашата видеокарта, която е палит GeForce GTX 960 с 2 ГБ GDDR5 памет на 128 битова шина. Нали? Да. Това е една доста добра видеокарта за този компютър, но мисля, че ще е съвместима с всички други части без никакви проблеми. Сега може би си кажете, каква е тая малумна 960, най-ефтината, която може да, така е най-ефтината, но все пак, въобще това не го виждате, но все пак това е всичко, от което се нуждаете. Нали? Имаме 2 ГБ DDR5, не DDR3, DDR5 на 128 битова шина и е 960. Видеокарта, както можете да видите, е с неговите... изчакайте, момент. Така, скоростта на всяко от ядрата на видеокартата е 1165 МГц, а скоростта на всичките 2048 МБ памет е цели 7200 МГц, което е супер много и няма да имате проблем с всички игри да ги подкарвате. Нали? Сега най-мощните ще трябва да бъдат, нали, на по-ниски графики, но няма какво да се прави. 380 лева няма как да подкарат всички игри, но ще подкарат всички игри, но не на бичини на максимум. Продължаваме напред с нашата нападка, която не е абсолютно нищо особено. Избрал съм просто да бъде съвместима с абсолютно всички други части. Така че естествено има AM3 Plus сокет, 2 слота за DDR3, RAM памет, 1 PCI Express слот, стандартните портове за клавиатура и мишка от старте, ако още някой ги ползва. Един DVI, един VGA порт, ако искате да ползвате графичното ядро на процесора и 4 USB 2.0, нямаме USB 3.0, LAN порт и стандартните входове за микрофон, слушалки и тон колония. Да, абсолютно нищо особено е в производство на ASRock, т.е. ще е качествена. Продължаваме с нашата RAM памет, която е Corsair 8 ГБ DDR на 1600 МГц, което е един от най-добрите избори, които може да направим, защото е маркова на Corsair и е на 1600 МГц и има допълнително охлаждане. Да. Следващата част, която съм избрал, е нашият хард диск, който е Sega Momentus, нали, TIN 500 ГБ, 4500 оборота в минута, 16 МБ кеш. Просто вече няма SATA 2 твърди дискове много хубави, затова нямаше какво друго да избера. Все пак тази нападка има само SATA 2, само SATA 2 портове и много по-скъпи са дънните платки с AM3 Plus сокет, които да имат SATA 3 и не си струва просто да вземам по-скъпа дънна платка, защото ще излезе много над бюджета, така че това ще върши идеална работа. Все пак 500 ГБ ще са предостатъчни. Нали? Не е като 1 терабайт, но все пак ще ви стигнат. Захранването ни е на Deepcool DA530 и както разбирате от името, той разполага с 530 вата. Няма нито 80+, нито бронз или голд сертификат, но си е на Deepcool, което ще ви бъде, нали, предостатъчно, т.е. марково е и
ще бъдете доволни, няма да има опасност от нищо, понеже видеокарта ни харчи около 200 вата, това харчи, кажи го 100 вата, и 95, който е 300 вата, ще имате 230 вата в резерв, така че няма да се притеснявате от недостиг на ватове или от това, че захранването ще ви избухне в пламъци и ще ви разтопи частите. Няма да се притеснявате за това. Последната част, която съм избрал, е нашата кутия, която е на Segetub Racing, която е една нова, съмнително нова кутия, наскоро се появи в този сайт, от който търся. И както видите е с доста дързък и много хубав дизайн. Разполагаме с един преден 120 мм вентилатор, който ако не бъркаме е включен, един заден и един страничен. И има предни, не съм сигурен. Имаме място за две 5,2 инчови устройства, 2 USB 2.0, едно USB 3.0, което ако си купите случайно по-добра дънна платка, ще може да използвате, но тук няма как да го използваме. Вход за микрофон, не кутия за микрофон, вход за микрофон и вход за слушалки и Power и Restart бутона. Не свети, просто има отсветено. Ето тея, иначе не свети, ако ще добавите светещи вентилатори, тогава ще свети. Сега нека поговорим за игрите, които ще може да играете на тази видеокарта. Въобще на целия компютър. С този компютър, както казахме по-рано, няма да имате никакъв проблем да играете абсолютно всички излезли игри до момента, но разбира се, най-мощните ще трябва да ги подкарвате на минимални настройки и може би след време ще ви крашват, но едно 90% от игрите ще може да ги подкарвате без проблем. Това включва Minecraft, Лига, CSGO, ще може да ги играете на максимум настройки, макар че не знам кой играе CSGO на максимум настройки. Ако някой иска, все пак може без никакви проблеми да ги подкарвате. Да, това беше всичко от мен. Не забравяйте да лайкнете клипа, ако ви е харесал, да се абонирате и да пишете коментари за още видеа и всякакви такива неща. Това беше всичко от мен. Довиждане и до скоро!